Към настоящия момент считаме, че сме подготвени за посрещане на лошите зимни условия. Сключени са договори с три фирми за снегопочистване на всички общински пътища. Имаме заделени средства и са събрани оферти на местни земеделски производители, които могат да помогнат за почистване на улиците в населените места. Направили сме преди ноември месец изкърпване на основни участъци на общинската пътна мрежа и мисля, че се получи добра ситуация с общинските пътища. Заявили сме и вече е доставен пясък с луга в населените места, които имат силно наклонени терени, за да можем да реагираме по-бързо за тяхното описъчаване, когато има обледяване и заледяване. Докато чакаме да се организират фирмите за описъчаване на общинската пътна мрежа, нашата улична мрежа с тия налични количества пясък и сол и с хората, с които разполагаме в населените места, под ръководството на кметовете и наместниците, можем да реагираме, да предотвратим някои неблагоприятни последици от обледяването на улиците в населените места с силен наклон. Разбира се, основното е повишеното внимание на всички водачи на моторни превозни средства при възникване на такава ситуация. Очаква се към края на тая седмица да завали сняг, но считам, че с общи усилия, с изградената система за комуникации, общината е разделена на 4 района, за който имаме отговорник от кметският екип. Постоянна връзка имаме с областния управител по тия въпроси, с другите общини, ако се налага те да ни помагат или ние да помагаме. Но в основни линии разчитаме на следното. Има ли координация между почистването на републиканската пътна мрежа, то нашата общинска пътна мрежа ще бъде почистена в съвсем кратки срокове, след като имаме достъп от републиканската пътна мрежа. Имате ли достатъчно техника, на която можете да разчитате, и земеделци, които са готови да ви предоставят такава? Да, във всяко населено място имаме готовност да възложим почистването на улиците в селото. Разчетите са направени. Имаме достатъчно земеделски производители, кооперации, арендатори, които с наличната си техника могат да ни помогнат, както ни помогнаха и миналата година, когато обявиха бедствено положение, за което аз вече не веднъж им благодарих. Със средствата от зимното поддържане закона ни позволява и ние изкърпихме една доста значителна част от общинската пътна мрежа и смея да кажа, че в момента нямаме общински път, който да е в такова състояние, да създава предпоставки за пътно-транспортни произшествия от нарушената асфалтова настилка.